Прехвърляме се в Амстердам, където търпеливо ни очаква Христина Карагеоргиева. Добър вечер, Христина. Сигурно сте слушали до тук ефира. Много е интересно как Холандия, която има същите проблеми, управление на COVID-кризата, успява и да проведе избори. Първо, какво е положението от гледна точка на локдауна или на карантината, или на ограниченията в момента? До този момент правителството успява с комбинация от икономически, финансови, здравни и комуникационни мерки да контролира и здравната и икономическата криза. Като въпреки, че поради британския вариант на вируса броя на заразени в последните две седмици расте заради облекчаването на част от мерките, като например отварянето на училищата, ситуацията в болницата е под контрол, закъсненията с вакцинацията биват наваксани, а смъртните случаи намаляват. Новината от вчера е, че Нидерландия също временно прекрати използването на AstraZeneca, за да отхвърли всякакви опасения, но пък предстои да поднови вакцинацията. А имаме светлина в тунела с това, че на 11 март Европейския съюз одобри разработената в Лайден вакцина на Янсен. Като Нидерландия залага в немалка степен на тази вакцина в вакцинационната си програма, защото тя дава шанс за ускоряване на вакцинацията и изисква се само едно поставяне на вакцина. Едноразово. Така че всичко еднократно, да. Така че ако всичко върви по план, цялото население над 18 годишна възраст ще може да бъде вакцинирано поне еднократно до към края на юли. Като се очаква да се върнем към нормалния начин на живот през лятото, което един експерт по човешко поведение в интервю вчера нарече лятото на любовта. Нали знаете, че след епидемиите от холера, чума, идвал периода на разгул или на карнавалите, хайде така да го кажем. Обаче, въпреки тази... вие казахте, че е спряно вакцинирането временно, докато излезе в четвъртък решението на европейския фармарегулатор за AstraZeneca. Какви са коментарите? Защото съседите ви, белгийците, аз цитирах техния здравен министър, казва, абсурд е заради 30 случая при 15-17 милиона да спираме. Това е много интересно, че братовчерите Холандия и Белгия имат различна позиция. Те всъщност го правят най-вече от гледна точка на това да успокоят обществото, че няма нищо опасно и да му дадат знак да се вакцинира в последствие. Тоест, това е по-скоро адресирано към колебаещите се. Кажете, фантастично звучат и изглеждат тези кадри, как правителството на Рюте, което вероятно ще спечели и тези избори, организира вота. Това е много интересно. За България, където няма електронно, няма едва машинно, пък да не говорим за пощенско. Сега гласуване, тези кадри, които ще видим, звучат фантастично. Как успяват? Гласуването по пощата за хората над 70 години всъщност започна през миналата седмица на 11 март, за да има време тези гласове да бъдат получени. А вчера, днес и утре, т.е. 3 дни, хората гласуват през избирателните секции, за да се спазват противоепидемичните мерки и да се избягва струпване на хора, като се търсят изключително иновативни решения, например увеселителни паркове. Някои от нашите зрители може би знаят известния Мадюро Дам в Хага, който също е превърнат в избирателна секция. Използват се големи паркинги, където хората да не слизат от автомобилите си и места с възможно най-силно проветряване, места на открито. Тоест, търсят се решения, които да не доведат до задълбочаване на заразяването от коронавирус. Ето как един велосипедист гласува, предполагам, с електронната си карта. Защо ще спечели Рюте тези избори? Основното, което може да бъде набелязано, всъщност той ще спечели с резултати дори по-добри от категоричната му победа през 2017 година. И при това, при едни обстоятелства, той ще спечели въпреки скандала с детските надбавки, заради които правителството подаде оставка, въпреки понякога непопулярните мерки, които му се налагаше да взима в последните години в управлението на кризи. Като това са няколко. Ипотечна, гръцка, свалянето на MH17. Това се дължи в немалка степен точно на способността на премиера и на хората около него, на неговите екипи, да постигат консенсус. Прагматичният, технократичен дух, който в голяма степен се вписва в светоусещането на холандците.
Като корона кризата също изиграва много значителна роля, защото според проучване над 2/3 от холандците застават зад начина на управление на кризата на коронавируса от правителството. Добре, завършваме. Христина, само кажете, ще има висока активност на българите, нали? На 4 април в Нидерландия, Холандия. Очаква се висока активност. Към момента само набързо ще ви прочита къде ще бъдат избирателните секции, в случай, че ни гледат и хора от Холандия. Айндховен, Амстердам, Венло, Грьонинген, Енсхеде, Ротедам, Утрехт, две в посолството в Хага са обявени, Арнем, Харлем, Хилвършум, Лелищат и Бреда. Добре, много благодаря за тази много полезна информация за тези от вас, които ни гледате в Холандия. Това беше Христина Карагеоргиева от Амстердам.